Здравейте, хора! Днес ще гледаме опит да не се засмееш. Трайна тола чалендж. Това подживя. What are we doing? You're so funny. То заспа. Какво ли ще стане? То заспа. Какво се случва? Looks like he's praying. Нали? Аз това заснях. Хареса ли ти? Не го виждам. Айде, до там. И седна върху него. И да започна да го бие. И другото избере. Нито го изпускаме. И не може да е. Айде, фана се сега. И почва да кричи. Бах ти мързела. Айде! Отиде, ти не знаеш, за път. Стига ли! Пречи да гледам. Сега ще гледаме само не страя. Ще правим друго. Субирам. Опитва се само да иде хвърли това. Да. Подставай, ще да рече. Какво направя? Извинявай. Я? Леся. Зайче. И си ги пази обаче. Зайчета. Окоте. Бебе. И си ги пази, така си зва обаче. Пуста, Зоран. Уйди! Събирам! Браво! И сега върху него. Ай, къде? Оле, заек! Това е заек! И се опита да закачи върху това. Айде, качи се! Айде! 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 О, пак се шпи. И само ще гони опашките и накрая ще прибия. Не съм се знал. Какво е това, е? Това е крава. И крава и чисти прасет, ако чиста. Не, чакай, това беше бик. Наистина, това беше бик. Да, бе, Чама ги. Така, и то полудя. това прилича да пусне на играчка. Само хе. Не го да. Накрая се размножа. И сега виж. Тук като Роки, нали? Да. Не, Роки е Да, това го има. За кучета. И Моника прави така. Сяда на прахосмокачката стая. И натиска два птикочета и тръгва. Така ли? Какво дъвчиш? Дъвче му ръката. Меп! Мип! Мип!
дезодорант, нали? А Роки, знаеш какво прави? Тихо. Понякога качва, не тиска копчето, длапти, звукачката и пръзвукачката тръгва да ти. А нас докато на няма. Оле, какво става? Тук става война. Козел зрел. Козел срещу малка котка срещу голямо куче. Как се качи там, бе? Кой си лепа? Това заболя. Маймуната, когато бие голямата котка. Маймуната обаче получава наистина. Не може да бие котка. Това не беше маймуна. Не, маймуна беше. Виж. Да, маймуна. Направо чука. Айде, до там е става, до сам. Там е бил става, да не си играеш това. Айде, направи. Това кое? Ала се едно и... Зебра! Я им поправи зебра. Яде. Бута и яде. Това го е. Колко става? Що е добра? Какво ти става? Това е. Какво сте работи? Кучето с мъжка пъшната играчка. Не сбил се главата в нея. Котка. Коти. Така си го бута. Да. Ох, това заболя. Не, това е умряло птиче. Или? Живо е. Избяга. Защото ако беше аморът, трябваше да се държим главата, да намерим живо животно. Така е. Ще капи главата. Още минути. Освобождение от пампер. Това извадиш ли за кучето? Да. И се опита да си го махне. Ама може обаче. Получай. Сега котка да избягаш и завъртиш шата. Аз не мога да се засмея. Така ходиш. Я пак. Кога свършва това? След 3 минути. Не, наистина. След 3 минути. Я да гледам. Искам да видя това. За какво? Мамо? Мамо? Даваш ли Арая да го държи така? Добре, може ли да ми отключиш? Какво да държиш? Добре, ти ми отключиш. Ето го. Чакай малко.
Спри го. Добре, де. Дай. Така. Гали, давай да кажа това. Не иска да се намокри, ама пуска водата. И се опитва да я махне води. Давай това, бе. И то е с краката. О, това е бебе. Забавно да играе. Гледай се. Ще знае. Оле, боже. И да скрим пак да имам малко за бях да забравя. Не. Това съм. Дед! Така ли се обържа в раницата? Стай! Ако... Това, знаеш ли кос? Камили? О, ей! И също се карат. Напечено става. Това е хора, съжалявам, но да. И чао!